Здравейте, аз съм Неви и сега ще поговорим какво очаквате от сите през 2021. Темата на това видео е La La Land и 2021 година се очаква да бъде много променлива за телците. Това е нещо, което те наистина трябва да бъдат наясно със себе си, с останалите около себе си, защото 2021 ще ги накара да бъдат много гъвкави. Или да открият своята гъвкавост, или да я развият в себе си. Защото телците са известни с много неща, не са известни с това, че са гъвкави. Те са известни с това, че са стабилни и постоянни. Това, което правят, го правят по свое си време. Всъщност не са много известни с това, че са гъвкави. 2021 ще им предостави нови възможности, но и нови предизвикателства. И телците трябва много добре да знаят къде могат да се променят, къде могат да правят усилие и къде не могат. И да бъдат честни не само със себе си, но и с околните около тях, за да бъде успешна година. Три пъти през 2021 година ще има аспекта Венера конджакт Плутон. И тези взаимоотношения между Венера и Плутон, взаимодействието им ще накара телците да повишат нуждата им от любов и от любвеобилност. И всъщност телците ще бъдат много любвеобилни през 2021 година и в същото време необвързаните телци ще започнат да се оглеждат за партньори, които да бъдат в по-дълготрайна връзка и да съградят тази връзка през 2021 година. Финансово от април до август се очакват промени в финансовия статут на телците. Тук е много важно да се внимава с договори или преговори, които те водят, да се чете дребния шрифт или малкия шрифт, да се говори с адвокати или с консултанти, човешки ресурси или с хора, които могат да им помогнат, за да може телците хем да получат това, което искат, хем да не натискат прекалено много. И това ще ги накара да се почувстват по-добре, когато го свършат това и вече бъде решено и всичко е направено както трябва. В любовта необвързаните ще имат много големи възможности да срещнат потенциален бъдещ партньор за дългосрочна връзка, там където се срещат много хора от различни места и култури. Не е казано, че трябва да бъде физическо място, може да бъде някаква платформа или някакви социални медии, където всъщност те запознават с много хора от различна култура. Това също ще даде на телците още едно предизвикателство да бъдат гъвкави и отворени и да не държат само на своето, а да опознаят все повече хора от различни култури, религии, възрасти и всичко, което телците знаят и в което са толкова сигурни, че знаят. Обвързаните телци имат ново начало през 2021 година. Това включва всичко в романтичния аспект, свързано с годеж, брак, бебе, нов дом, ново начало, трансформация. Така че те могат да бъдат наистина да очакват щастието в любовта и в през 2021 година. И всъщност заради това видео е на тематиката La La Land, защото телците ще работят върху мечтите си, но в същото време ще бъдат толкова гъвкави, за да срещат нови хора, за да срещнат някой, който е различен от тях. И тази гъвкавост ще им помогне да заградят едно прекрасно начало, всъщност, на живота им. Те ще се чувстват много вдъхновени от любовта и от всичко това, което им се случва. И е много... Винаги, когато си мисля за филма La La Land, се сещам за просто цветовете, в които е и в как е заснето. И всъщност колко романтично е чрез цветовете и чрез музиката. Телците ще се чувстват по този начин през цялата 2021 година. Те ще се чувстват щастливи, вдъхновени, мотивирани. И то не от амбиция или от нещо друго, нещо на външния свят, а от любовта си. Любовта ще ги вдъхнови, ще ги накара да повярват, че могат да летят и могат да направят всичко. В кариерата си те ще имат доста препятствия. Това е много важно да се каже, защото те ще трябва да се грижат за нервите си. Телците ще трябва много рязко да разберат, че не за всяко нещо трябва да се ядосват, защото това ще им навреди физически на тях. Никой друг няма да се погрижи за тях, те трябва сами да разберат, че
къде е границата им на толерантност и къде е... има някои неща, които просто трябва да пропуснат и да спрат да се притесняват за тях, да спрат да се изнервят. Също така в работата им е много важно да се покаже упоритост. Това не е нещо, което е изключително трудно за телците, така или иначе те показват търпение и сериозност, но тук сериозността е да не смесват личния с професионалния живот. При телците при 2021 година е много важно да разделят личен живот от професионален. Много е вероятно те да срещнат колеги или хора в по-високи позиции от тях, където те да бъдат в много добри приятелски взаимоотношения. Но има разлика и всъщност те не трябва да размиват тази граница между професионалното и личното. Те още от сега могат да започнат да мислят как да поставят така въпроси, хем да не обидят хората и в същото време да запазят приятелствата си, хем да бъдат професионални и всъщност на работа да се работи както трябва. Здравето е... трябва да се внимава, е много важно да се внимава при сладките храни, при алкохола, лекарствата и прекалената храна, защото... е много вероятно телците да се чувстват толкова щастливи, че те да искат да хапват повече сладко, да искат да пият повече. Но трябва да се внимава, защото тези неща са пристрастяващи. И телците лесно могат да започват да покачват килограми или да имат лоши резултати, лоши последици от това, че са прекалили с някои неща. Благодаря ви много, че бяхте с мен.